началото на сезона. Редара бе отново на близката града и отново Емануел Токо ще има шанс да стреля и отново в близкия ъгъл и отново гол. 2-1 за Ботев Пловдив в 49-та минута. Това, да не използвам силна дума, но е направо скандално от защитниците пред Николай Михайлов. Окей, матчът няма значение. Тогава обаче, когато играеш на стадион Георги